Здравейте отново в футболни запалянковци. Вчерашния фиш излезе и двата мача, които ви казах, излязоха. В нищо, че програмата изобщо не беше добра, нямаше мачове. За днеска също няма много мачове, но ще гледам нещо да скълъпя и да ви покажа, да видим дали ще излязат. За днеска съм ви подготвил 3 срещи и да видим какво ще се случи. Започвам с Англия, Национална лига Юг, между отборите на Брейдинтаун и Уеймът. Според мен този мач ще излезе единица, играят третия срещу 15-я. Брейдинтаун имат и две равенства, а Уеймът имат една победа, две равенства и две загуби. Според мен този мач ще излезе единица. Втория мач от Англия, Северна лига, висша дивизия, между отборите на Стафорд и Макасфилд. Според мен този мач ще излезе двойка. Стафорд са 20, а Макасфилд са 6. На Макасфилд им трябва мястото за влизане в плейофите и би трябвало да победят. Този мач според мен е двойка. И последния мач за днес от Англия, Национална лига Север, между отборите на Бишъп и Кингслин. Според мен този мач ще излезе двойка, тъй като играят 24-я срещу 18-я. Бишоп са в много ужасна форма, имат от 5 мача 5 загуби, а Кингсли имат 3 победи и 2 равенства. Този мач според мен ще излезе двойка. Ето го и общия коефициент, който е близо 3,80. Според мен би трябвало да излязат, но ще видим. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано фишовете ви да излязат. Всичко хубаво и до утре.